На четвърто място сте поставили един корейски футболист, който обърка мача на световното с военен парад. Свободно! Свободно по правице! Свободно! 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 Свободно по правице! Третата позиция за една по-специална дума от островата Съкровищата по Нова телевизия. Абе, тази дума не е ли дроп? Коя е тази пъната дума? Абе, тази дума не е ли дроп? Второто място в класацията е за Ани Салич, която умеси афродизиаци и зодиаци в хомогенна смес. Специалистите са категорични, че българското розово масло успокоява стреса, депресията, нервното напрежение и безсъние. Действай като афрозодиак. Абе, Рачков, какъв е този афрозодиак? Какъв? Африкански зодиак! Действай като афрозодиак. И на първа позиция се нареди укротяване на опарничевата зрителка от Директно по СКАТ. Господин Ангелов, що за безобразие е това, което правите? Пенка Микова. Да, Пенка Микова ви се обажда. Много дразите с вашето нахалство и сега вече ви спра. Видяхте ли да класираните се до тук? След малко ще ви покажем и новите предложения в шоуто. Напомняме ви Много дразни. да не спирате да гласувате, защото това са едва предпоследните нови предложения за седмицата. Гласувайте на воля и ще имате шанс да видите своя фаворит, класиран в годишната класация, която ще направи последния петък за сезона. А сега, ето ги и кандидатите! Yes. Оля! Първото ни ново предложение са двамата възмутени граждани от посветено нас на БНТ1. Малкият, например, той не харесва, той не хвърля такива работи. Къде хората трябва да си хвърлят боклуците? В голямата кост. Кажи, деде, в голямата кост. Следващото ново предложение са децата от полет над нощта по БНТ1. Часът е 1 без 15 след полунощ. Мечо пукса на тръстиката и пеят. Ето е идеалното време за детски телевизионни изяви и прожекти. Третото ни предложение са танцуващите новини на Вито от Здравей България по Нова телевизия. Наводнение и проливни дъждове във Франция отнеха живота на най-малко 20 души. Мнозина се водят за безследно изчезнали. И четвъртото ни ново предложение е една напориста фенка от световното по футбол. Остана да кажа на всички от нежния пол. В тяло мисля, че е добре, но в главата е пълна единица. Ами жената реши да се премести, но, както казват хората, от трън та на глок. Имам чувството, че и невидимият не би се скрил по-успешно.